Днес отново ще говорим за красота, защото красотата ще спаси света. В днешно време всички ние отдаваме много повече внимание на външния си вид, отколкото преди. С навлизането на социалните медии в нашия живот, започнахме да полагаме редовни грижи за нашата външност, защото осъзнахме, че добрият външен вид ни дава самоувереност, както в професионалния, така и в социалния живот. Кои са петте златни жокера, които ще върнат времето назад и ще направят да изглеждаме отново млади, ще ни разкаже професор-доктор Халил Джантер от болница Лив Хоспитал. Той е водещ на отделението по естетична, реконструктивна и пластична хирургия. В предното предаване говорихме за ринопластиката. В днешният епизод ще говорим за. Подмладяване на лице 40+. Ще ви представим няколко иновативни процедури за подмладяване на лице. Например, какво представляват дълготрайните филари, изготвени от мъзнина от нашето тяло? Как можем да подмладим нашата кожа с стволови клетки, които са извлечени също от нашето тяло? Реших да ви запозная в детайли с тези процедури, защото мисля, че в България все още не се прилагат, но в Турция са доста популярни и през последните няколко години много водещи манекенки, телевизионни звезди предпочитат да подмладяват лицето си с тези процедури, защото резултатите са много естествени. Искам да обърна особено внимание на тази тема защото смятам, че пластичната, естетична и реконструктивна хирургия трябва да бъде полезна и да се прилага именно при жените 40+. Защото през годините те са отделили много време и енергия за да изградят своята кариера, за да създадат семейство, да отгледат своите деца и не са имали достатъчно време да се грижат за себе си. Но в тази възраст 40+, те имат възможност да върнат времето назад и да повишат своето самочувствие. В темата подмладяване на лице 40+, ще говорим за подмладяване на лице, шия и декулте. Здравейте, професор Халил Джантер! Благодаря ви отново, че ни приехте във вашия кабинет в Лив Хоспитал. Днес ще дадем много полезна информация за нашите зрителки, които искат да върнат времето назад, за да могат да се чувстват уверени и щастливи с външния си вид. Гледах една ваша лекция, където вие споменахте, че с помощта на пет златни жокера можем да върнем времето назад. Сега. Ако може да разкажете и на нашите зрителки, кои са тези пет златни жокера, които ще ни помогнат да преборим земното притегляне и следите на времето.